И здравейте на всички, аз съм Viper League of Legends, където ще ви покажа моя профил, така да се каже. Отново започнах да играя League of Legends, ето ми го името, Маске. Може да ме... За сега имам само един чемпион. Чакай, има ли някакви нови? Да, има! Извинете хора за това. В момента има нови герои на... Искам, не се заслужава, затова ще почакам някой друг. И да. Имам само... Тима. Никой друг няма. Ето само Тима. Никой друг. Даже ето и Purchases. Бях си купил си ги рефанднах, па не ги искам. И нямам нищо друго. Какво искаме? И да. Може да ми изпратите покана за приятелство. Все още нямам никакви приятели. Ще имах приятели. И един приятел имам. И да, може да ме добавите в приятели. Ще съм много доволен. Ако искате да поиграем, разбира се. Да, хора, това беше от клипа. Скоро почна нова поредица на друга. Този клип беше информативен, малко да ви кажа, че имам League of Legends. И ако не знаете как се прави това, за да ви покажа, не съм много сигурен. И аз сигурен съм, че от така френд листа, например, up to gives at и Unlock Champion for a Friend. Аз не съм още на 10-то ниво, ама нека. И не може да натиснете Unlock Champion for a Friend. И да, хора, това беше от клипа. Надявам се да ви хареса.